Телата на Ивайло, Пламен и Дечо са намерени пред хижа Петрохан от свидетеля Деян, който подава сигнал за простреляните и за палеж в хижата. Деян е свидетел по делото. Разпитан е 2 пъти. Втория път е разпитан в присъствието на адвокат. Разпитана е и съпругата му, също в присъствие на адвокат. В дома му е извършено претърсване и изземване, отново в присъствието на адвокат. Мобилният му телефон е иззет при обиск, тъй като е отказал да го предаде доброволно. Относно Деян, свидетелят е в чужбина. Знаем, че се намира в чужбина. Знаем, че ще ме попитате веднага защо е там. Отново повтарям, той е свидетел по делото. Той не е обвиняем. Към настоящия момент от събраните по делото доказателства няма основание да му бъде повдигнато обвинение. Ние нямаме нито законово основание, нито имаме право да забраним на свидетел по делото да пътува извън пределите на Република България.